good one. Ooh. It's just a lover, yeah. Na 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 na, ooh na na na. Ooh. Enrique and baby Sereya. Why wake till 6 a.m. Time to work. Let me make you come again. Здравейте, добро утро от едно много отчаяно мое състояние. В момента е 11:10. Добре. Станах рано сутринта в 8 и нещо, но пък като цяло тая нощ не съм спала много, защото гърба адски много ме боли. Не знам какво съм му направила. Тоест, той ме боли от много време. Обаче след карането до София и разни такива неща, много ме заболя. И при всяко въртене през нощта се будих. След това сутринта станах. Пих към 8 и нещо, пих едно обезболяващо, явно не е помогнало. След това заспах и се събудих към 10:30. И пак е много зле в момента. Мислих си да тичам, никакъв шанс. Аз не мога да хода нормално. Камо ли да тичам, така че тичането ще отпадне за днес. Както и всякаква тренировка. Но от 2 часа съм записана на масаж или рехабилитация. Не съм много сигурна. Ще трябва да ходя сама, най-вероятно с такси. Знам адреса по принцип. Долу има регистратура, така че просто трябва да си кажа името. Надявам се да няма проблеми с това, да не се обърка нещо. И да ме оправят. Много ми зеще. Вече гърба ми да си е спокоен, както преди. Толкова ми се иска. Да, и аз с моята хипохондрия веднага си помислих, че имам някаква дискова херния, че диска на прешлена се изкривил, смачкал, излезнал, прешлените са се разделили, главния мозък е засегнат, ще се парализирам цялото тяло. Не знаете какво е да си хипохондрик, просто това е нещо отвратително. И да, само чакам да ми мине. Иначе сега ще отида да си направя нещо да ям. Ще чета. Имам не много време. Може би към 2 часа преди да тръгна, защото искам да съм там по-рано. 2 часа да почета малко и да ям. После се връщам и чак вечерта може би ще излизам. И това още не е сигурно, защото нямам някаква точна оговорка. Бяхме се разбрали за Comedy Club, но пак не ми е сигурно. И така. Това е. Искайте ми палци да ми се вдигне малко настроението и да ми се оправи гърба и да съм щастлива. Аз съм в кухнята, ще закусвам и познайте какво ще закусва една развалина като мен в един такъв ден. По принцип ми се ще влогчетата да са, нали, приятни, да се види дори с музичката, която слагам, да е по-така вдъхновяващо за живота на един завършил ученик, започващ студент, лятото. Общото, нали, това би трябвало да е най-хубавото лято, то може би е, наистина, защото просто нямаш да мислиш за нищо, нито имаш да мислиш, че до година имаш матури, нито изпити, нито каквото и да е, плюс това е един месец по-дълго. И същото време започваш нов етап от живота, студентството, така че би трябвало да е, нали, прекрасно лято. Аз се опитвам да го покажа такова, но има дни като този, в който просто се чувствам като развалина. Не искам да ставам от леглото и не си правя закуска, а ям остатъците от вчера, които са 2 пилешки хапки и картофи. Не ми се прави нищо друго. Въпреки че тук има чесън, аз по-съм на масаж, ама дори не ми пука, просто после ще си измия още веднъж зъбите. Ще лапна една дъвка и отивам и това е. Такъв е живота. Вижте, какво се случва в момента? Излизам, отивам на масаж. В момента е 2:15, аз закъснявам, но мисля, че може и да стигна на време, надявам се. Какво става с мен? Беше последното, което видяхте, беше, че ми беше малко гадно настроението, защото всичко ме болеше. Още е така. Но малко ми се повдигна настроението, защото си направих една singing session. Пях доста така хубаво. Едни песнички, беше много приятно. След това почетох една глава, успях да прочета само.
беше интересна. Надявам се книгата да продължи така хубаво, защото е супер. Но след това си прибра баба, беше на лекар с тати и е станал много лошо на лекаря, защото явно са разбрали, че е от вестибуларния апарат. И с теста, който е направил лекаря, за да установи какво има, и е станало лошо. Та сега се прибра, повръщала е и общото е доста зле. Викнахме леля ми, понеже баща ми има работа, аз нали съм на лекар също. И викнахме леля ми тя да седи и да я гледа, за да може, ако и стане лошо на баба в следващите примерно един час, да има някой при нея все пак, да не е сама. Надяваме се да не. По принцип каза, че е малко по-добре като лежи, но пак не е съвсем добре. Така че, да, аз седа и си чакам таксито. И това е. Може би ще снимам вече после. Нямам представа къде отивам. Отивам сама за първи път на лекар. Така, в смисъл, на непознато място с лекари. Отивам сама. Надявам се да го намеря да влезна бързо. Би трябвало да се оправя. Ще се оправя. Аз съм голям човек. И това е. Чих масажа. Беше добре. Клиниката е много хубава. Аз даже снимах вътре. Много луксозно изглежда. Аз бях на масаж на гърба. Общото ми каза много подробно всичко, което ми казаха и преди, че ми е слаба мускулатурата на гърба. Каза ми, че трапеца, тази част, ми е много силна по природа, понеже рамената по... Просто така... Оле, вижте как. Това ми е от дет съм седяла на кушетката и така с главата. Да, мале ужас. Каза, че по природа рамената са ми повдигнати и заради това трапеца взима от работата на мускулите на гърба и храни на плешките. И заради това те са си по-слаби по природа и трябва да се тренират повече. Понеже, тъй като няма смисъл от тях заради работата на трапеца, те си отслабват и правят спазми. Каза, че нямам някакъв нерв, който е възпален като възел, така че и да ходя на масаж, и да не ходя, се таше. Просто трябва да стягам мускулите, показа ми упражнения и сега ще се залавям за работа. Явно ще трябва да се тренира повече гръб. Да, абе ще ми мине, се оправя. Иначе говорих до сега с мама, тя се чува с леля ми, баба спи, така че явно е по-добре. И аз чакам баща ми да ме вземе отпред пред клиниката. Здравейте, здравейте! Прибрахме се. Минахме преди това през аптека и да купим храна. И аз бях изключително гладна и си взех да ям... Първо си изядох таратора. Как без таратор? Просто няма как без таратор. Лязото. И сега ям едно картофено, не е картофено, глупости, няма нищо картофено в него. Кюфте от леща, патладжан и още някаква съставка, която не помна. Не е лошо, аз мислих, че не ям патладжан, но или не се усеща, или ям. Но да, това е. И сега може би ще чета пак, няма да излизам. Днеска е много скучен ден, нищо не направих, но четене. Хайде, Рики! Здравейте! Аз изкарвам Рики. Вечерта съм аз. Тати е на матч. Той ходи всеки четвъртък да играе футбол с приятели. Мама се къпе. Баба си вкъщи и си почива, защото нали, днес и стана лошо. Та да, аз изкарвам кучето. И общо взето е това. След това ще ядем от картофите глупости. Защо всеки път ви казвам картофи на кифтета, те нямат картофи вътре. Добре. Да, ще ям от кифтетата с леща. Небето е супер яко, вижте колко е синьо. И това въобще няма какво толкова да кажа. Днеска не излизам, въпреки че щях, но отказах, понеже първо, че гърба му боли, второ баба. Нали не беше добре. Иначе ме поканиха и сега видях, че са излезнали другите. Но... Голяма работа на излизане, ще пропусна. Няма нищо, не е такъв проблем. Ще излезнем друг път, надявам се. Какви странни хора минават покрай мен. Много странно ми стана, защото ми се стори, че говорят на мен. А пък приличат
аз това казах и на Милена, приличат на хипита, наркомани и цигани едновременно. Но всичко е точно. Видите, аз пак излизам, навънка вече слънцето залазва. Отивам да си взема куфара от Ала. Вие, който гледате, не познавате Ала, но с нея сме приятелки от много малки, 3 годишни. Бяхме в една група в детската градина и реално там бяхме най-добри приятелки, който се запази до днес. И бях дала един куфар, защото тя беше в Австрия миналата седмица. И сега идва да ми го връща. Всъщност ние с нея ще ходим утре на море за 2 дни. С нея, техните и нашите. И така. Здрасти, здрасти. Какво се случва? Нищо. Трябваше да си оправям багажа, да се къпя. Нищо не направих. И сега това предстои. Трябва да оправя багажа. Тук съм нахвърляла няколко неща. Трябва да си оправя документите, да взема всичко по джобчета и всичко да си напиша. Козметиката трябва да взема. Много, много неща. Бански трябва. Сега съм си взела едно потниче, второ потниче, една дълга рокля с Go Group, едно въщеризонче тип рокличка, още едно потниче и една пижама. И късите панталонки са ми там, трябва да ги скъна. Може би ще си взема на тениска по-дълга и широка, казва, колкото да имам. Книгата ми тук. Едни дълги панталони, може би дънки. Нещо горно, може би или шлетка, или сако. И това е. Гордо съм подготвена. Ала, куфар ми върнал, няма да съм с него, ще съм с малкия куфар, най-вероятно. И това е. Иначе, баба е добре, в смисъл спи. С нашите си говорихме до сега. Не знам какво повече да кажа, освен, може би, лека нощ. Предстои ми къпане и лягане. От първия ден на новото влогче. Въпреки, че като го гледах и сега колко са скучни кадрите, едва ли ще е много яко, но няма нищо. Има и такива дни, и такива седмици. Нормално е. Добро утро. Днес е петък. Да. 30 мисля, че е. И сега станах преди малко. Хапнах и се измих и сега ще си оправям косата, ще се обличам и след малко тръгваме за София, за Софийския университет. Вчера вечерта реших, че ще си навия малко косата, така на две кокчета, както този ден. Доста добре се накадрила. Добре, супер е косата. Сега ще се обличам. И това е за деня, каква е програмата. Ще отидем до София, до Софийския университет. Там дори не знам какво ще правим. Трябва да покажем някакъв документ, да питаме за цялата ситуация, какво ще се случи. И после тръгваме за морето, за Созопол. Там ще сме до неделя, ще посрещнем July Morning. Вчера съм се събрала багажа. Остава да сложа само обувките и мисля, че съм готова. Тръгваме! Ние си го снимаш ли? Да. Събрахме си. Мало от Дева вика, че не сме тръгнали на време. И тъпо закачахме в асансьора. И сетихме, че съм забравила аз гладата за усния, тази хапчетата и сега се връщаме. Така че, айде пак към вкъщи. Айде пак! Пак сме тука! Защо се връщате? Малък проблем, скъса ми се рокличката тире гащеризон. Вече няма халка тук отзад и трябваше да се преобличам в някакви екстремни условия. Потниче, на бензиностанция, в багажника се преобличах. Потниче и къси панталонки. И колкото и да не ми се искаше да съм в Софийския с къси панталонки, явно ще се наложи да съм. За щастие на бензинджиите. Да. Към Софийския университет. Аз изглеждам така много зле. Много, много зле. Така сега ще без стен направо. Чех и аз да се направя интервю на тук, където правя интервю на всичките депутати.
що се върнахме от Софийския, беше абсолютно ненужно да идваме. Много се зле. Може да ми кажат, че трябва да дойдем до София, и накрая да влезна в една стаечка при една възрастна жена. И тя да ми каже, ма не се прави така, не е трябвало изобщо да идваш. Не се прави така. Да, абсолютно. Село. И аз си викам, ми не се прави така, да, защото вие ми казахте да дойда до тук. Тя вика, затова имаме информация на сайта, за да четете. И аз викам, затова имате контакти, за да звъним и да питаме. И казах, довиждане, и си тръгнах. Така че се оказа, че не се прави така. Би трябвало да сега всичко да е наред. Каза ми, ако ми стигне бала за право, че влизам право. Ако не ми стигне, имам място над класирането в испанската филология. И това е. Малко, не малко, изцяло ненужно беше да идваме. Няма нищо. И се чувствам като провинционалист. Провинциалистка. Да. Защото не можах да си включа от една чешмичка да пия вода. А момчето точно пред мен го включи и пише натисни и аз бутам, натискам и не става и не мога. Няма нищо. Сега тръгваме за морето. Нали? Да. Да. След 8 часа път, не колко часа път направихме? 10 часа. Да, стигнахме в Созопол. Много път, много коли. Още от магистралата имаше нещо като задръстване. А, нещо. Да, после в Бургас и тук що стигнахме и си търсим хотела. Понеже аз и Аля ще сме в един хотел, в една стая. А пък нашите на Аля родителите ще са в друг и сега тати отиде да види този другия. После ще се върнем и ще се настаня аз в нашата стая. И това е. По пътя четох, прочетох, кажи речи, 100 страници. И спах. Много спах по пътя. Всъщност не, колко спах? Е, да знам, не съм те следила. Доста поспах. Но стигнах. Това е важно. Наних се. Това е стаята. Не, че се вижда. Две легла, едно от друго. Диванче. Там има тераса. После покажа гледката от терасата. Супер е. Има гардеробче и банята. Аз също не съм я виждала, всъщност. Не. Да. Нищо кое знае какво, но става. Браво. Има басейн. Всъщност чакайте, сега ще покажа терасата. Ай, други, аз ще изпуша на сега да сега. Да, си ходи туалет много. Дай се отивам. Тати, няма да се облягам. Има басейнче. И там е плажа, което е супер яко. Реално сега слънцето е тук, обаче тук. Обаче утре сутринта ще е там. Което е супер. Здравейте. А, ти снимаш? Да. Добре. Да, обаче всичките въобще са с такива недоразбрания. И това е Аля. Вчера от нея ходих да взимам куфара. Yes. И това ли си Симо? Да. Сега ти ме на вечер, ще ни чакат. Бай. Твит. Рокличко, скъса ми сутина, прекрасно, браво и... Ма трябва ще се снимам, защото гърбъчето е много хубаво. Еми... А, нищо не се вижда, една коса. Няма нищо, се тая. Отиваме на плаж да ядем. Ще накараш Аля да те снима, после по гръб. Тя иска после да ходим някъде. Еми, да. Не си очупвам за. Да. Идваме си от плажа. Аз съм ги прибирала, може да останете. Не, ние ще ходим на тоя, дето бяхме миналата година, Елвис. Да, отиваме на... Първо ще приберем Насте и после отиваме на бар, предполагам. Ако не, се връщаме в хотела и лягаме за dry morning. От заведението, аз карах на връщане. Беше тясно, но гордаво, добре. И сега ще ходим на бар, където бяхме миналата година. И не знам къде Аля отиде някъде. Аз дойдох да си взема хапче за корем, защото ми се надумна корем и ме боли. Идваме на бар, най-накрая.
смисъл. Опитваме се. Опитваме се. До сега се чудихме как ще стигнем, къде ще паркираме, какво ще правим. Дойдохме, паркирахме и сега продължаваме да се чудим какво ще правим. Най-вече. Да. Реално те какво казаха, че в Елвис няма много, в смисъл има много хора. Да. Еми... Но ще пробваме, да. Ще пробваме. Ще видим. Да. Ще се видим после. От едната страна е чалкотеката, от другата е Елвис, бара, от който ние току-що се тръгнахме. И сега сме на плажа и седим. Какво се случи? Ми, и аз не знам. От дискотеката решихме, че ще седнем на една пейка. Естествено, че снимам за влогчето. И може и да изпуснем изгрева, но много е яко. Да. Да вземем колата. После да вземем момчетата. Момчетата всъщност аз след колко години, когато го гледам, едва ли ще знаят, ще знам кои са момчетата. Еразъм приятели. Еразъм приятели на Аля, които аз днес запознах с тях, но това не ми пречи да съм с тях до изгрева. И така. Това влог да го пратиш и на Мишо. Той няма да има проблем. Надявам се. Е, това не ме свидетел. Няма проблем, нали? Точно това, няма проблем. Точно така. Стигнахме. Къде? Евентуално. Евентуално. Евентуално май... Чакай, нямам представа къде. Сета. Това е яко. Стигнахме на къмпинг Златна рибка. Не знам как ни пуснаха с някакви чипове. Не са наши. Момчетата не са настанени още, обаче ще се настанат после, към 9. Изпуснахме реално изгрева, обаче е брутално яко. Не сме изпуснали изгрева. Е, как ще не сме? Много приятно. Аля. Това. Оказва се, че не сме го изпуснали. Джуай морнинг. Ейте. От новия ден с нас намерихме си хотела. Голямо приключение беше. Ти помниш ли аз като ти казах, трябва да първо да стигнем до хотела и после да паркирам. Е, това е. И ти му сложи някъде 15 минути отгоре. Беше права. Да, наистина. Сега е 7 часа. Има пешеходна пътека точно пред нас. Имаме 1 час до закуската и не знаем какво ще правим. Аз исках да отида да плувам, а няма да сега. Що? Ми не знам, искаш ли? Да. Слагаме банските тя. Да. Супер. Ето има кое да ми се набива на кола. И така, ще се видим после. Беше супер днеска, браво. Тоест днеска, през нощта. Да, беше много. Беше много яко. Къде отиваме? В 8 без половина. Отиваме на басейн. Отиваме на басейн. Да. А да каза, че е... съм луда. Ми каза, че си луда. Казва, че просто се случва каквото се случва. Да. Реших, че няма как да не отидем на басейн в 8 без половина сутринта. Общото деня след плуването закусихме, Аля спа. Малко. Ние дойдохме на плажа и ядохме преди малко на плажа. Ще играем волейбол. Дали нещо да се чува? Това вече почваш много така дискретно да ме снимаш. Себе по-надолу. Да.
рамът. А така са ли очилата и така най-добре? Аз трещам на нищо. Втора вечер на море. Отиваме да ядем в един ресторант, който бяхме миналата година и е хубав. Обаче малко ми се спи и съм много гладна. Явно също е гладна. Много гладна. Да. И потнича тънки. Айде, чао! Спалата версия на Ала. Виждала някога на бял свят. Точно така. Так му се прибрахме от разходка. Беше много забавно, играхме някакви беше игри. Беше много забавно. На мен ми беше много забавно, ти беше заспала през цялото време. Не е вярно. Да, бе хич. Та ти стреляше по някакви мишени, удръш някакви, как се казва, круши. Да. И обжето Сергей Кълбок, хора. И това е. Утренния последния ден. Сега Ала ще спи, а аз нямам представа, на мен хич не ми се спи. Може би ще излезе на терасата, ще обработа влогчето и ще си оправя багажа. И после на басейна. Да му вдигнеш за изгрева. А, наистина? Нали каза, че ще ходим. Искаш ли? Да. А, колко яко! Йей! Добре, супер, значи може... Заспала, но не скучна версия. Значи може и аз да си легна, добре. Може и аз да си легна за малко преди скрепа. Добре, ще се видим в следващия епизод на моя влог. Не, ще се видим утре. Лека нощ. Лека нощ.